Миньорите от Оброчище отново без заплати. Добър вечер, вие сте с новините на ТВН, аз съм Николай Ангелов. Ето какво ще видите. Вандалски прояви в Шумен. Съвети за търсещите работа в чужбина. Миньорите от Оброчище отново останаха без заплати. Тази сутрин ръководството на мината е възпрепятствало слизането на работниците в галериите поради опасение, че те могат да подновят стачката си под земята. За пореден път заплатите на работниците в мангановата мина в Оброчище не са изплатени на време. Освен трудовите си възнаграждения, те не са получили и ваучерите си за храна. Ръководството е възпрепятствало слизането в галериите на първа смяна миньори поради опасения, че те могат да подновят стачката си под земята. В началото на миналия месец отново поради забавяне на заплатите, миньори изкараха повече от 4 денонощия на 350 метра под земята в знак на протест срещу постоянното забавяне на възнагражденията им, некоректното отношение на концесионера Евроманган АД към тях. В мината тази сутрин е била залепена бележка, в която от ръководството известява, че ваучерите за храна ще бъдат изплатени на 12 юли, а заплатите на 20. По думите на работниците, това е неприемливо. Те изразиха готовността си дори и да бъдат допуснати да слязат в галериите, да не го направят в знак на протест. Деца се дрогират с капки за очи, свободно продавани в аптеките, които обаче впръскват в носа си. При предозиране комбинацията може да бъде фатална, а при овладяване на състоянието не е ясно какво ще е трайното отражение върху психиката. Нова опасна дрога използват учениците, алармираха от местната комисия за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни. Оттам уточниха, че става дума за капки за очи. Това, което и до нас достигна, това са капки за очи, които се продават съвсем свободно в аптеките, които се поставят в носа, не в очите, след което раздразват лигавицата и водят до опояване, до състояния, които децата изпадат по същия начин, както и при употребата на наркотични вещества. Специалистите предупреждават, че употребата на тези капки е твърде опасна. При предозиране децата попадат в друг свят, виждат нереални неща, спират да усещат болка и не забелязват околните, някои дори не познават родителите си. До момента не са регистрирани смъртни случаи, но специалистите са категорични, че това се дължи на навременно потърсената медицинска помощ. При липса на мерки, изходът от едно друсане може да бъде фатален. В Шумен има 86 детски и спортни площадки, построени в последните няколко години. Те обаче често са обект на вандалски прояви, а ремонтирането им струва по 3000 лева седмично на общината. Повечето детски площадки са с чупени пейки, огради и люлки. Спортните игрища пък са с изкривени или изкъртени ограждения. Не, за съжаление не умеем да пазим. Може би е до възпитанието на всеки един човек, на родителите и на това как се възпитават децата. По-големите деца чупят детските площадки. Пубертетите. Те боистват, те чупят другата площадка отсреща по същия начин. Там вече няма такава люлка. Майките са свидетели на такива прояви и се опитват да ги предотвратят. По 4-5 деца се качват ето на тази люлка. Тук на катерушката също. Правите ли им забележки? Абсолютно. Винаги. Винаги. И се старая така любезно да им направя забележка и слушат. Не съм казала, че не слушат. Слушат децата, но до следващия път. За поддържането на тези площадки са предвидени 80 000 лева, като до сега са ремонтирани общо 13 съоръжения. 7 закрити паралелки с прием след 7 клас има в училището от област Велико Търново още на първо класиране. Заповедта за закриване на паралелките, които не са успели да съберат задължителния минимум от 18 ученици, вече е подписана от началника на регионалното управление по образованието, инженер Розалия Личева. Заради липса на достатъчно кандидати падат профилирани паралелки в Горна Оряховица, Павликени, Полски Тръмбеж, Елена и Лясковец, както и две професионални паралелки в училища в Стражица и Старата столица. В най-малките общини само нямаме закрита паралелка, но просто в Сухиндол и Свищов всъщност нямаме. Почти във всяка община се наложи
на невъзможността да се сформира цяла паралелка, движението на учениците и техните заявления са определящи за формиране на паралелката. От 1857 деца в училищата към декември миналата година, когато са прогнозирани броя на паралелките, на националните външни оценявания са се явили около 1800, посочи Розалия Личева. 1601 са подали заявления за кандидатстване, а класираните са 1570. Това означава, че 248 ученици въобще не са подавали документи за прием в 8 клас. Причините са, че някои от учениците имат двойки и са останали на поправителен изпит, а други са заминали за чужбина и ще се върнат на есен. Безработицата в Добричко през май значително спада в сравнение със същия период на миналата година. От Бюрото по труда предупредиха за рискове при сезонна работа в чужбина. С над 1500 се намаляли безработните в областта през миналия месец в сравнение с май 2016, съобщиха от Бюрото по труда. Равнището на безработица е 6,4% и намалява с 1,1 пункт в сравнение с месец април. Броя на регистрираните безработни са в цифри 5083 за областта при 6027 за април или с близо 1944 лица са по-малко. В сравнение с месец май 2016 година, съответно, безработните в Добричка област бележат значителен спад. С 1523 лица са по-малко. От Бюрото по труда предупредиха за рисковете при сезонна работа в чужбина, за да не станат работниците жертва на трудова експлоатация. Очаква се за Швеция да заминат стотици берачи на боровинки. Всеки сезонен работник преди заминаване да предприеми най-малко следните действия, да проучи агенцията посредник. Списък винаги може да се намери в страницата на агенцията. Да не предава документите си за самоличност на трети лица, да се снабдяват с координати на българското посолство в съответната страна, са част от препоръките. Повече информация може да бъде открита на сайта на Агенцията по заетостта и на Министерството на външните работи. От 1 юли на 4 неохраняеми плажа в областта са осигурени спасители, съобщиха от областна администрация. Губернаторът е подписал договор с БЧК на стойност 66 300 лева. БЧК осигури водно-спасителната дейност на 4 от неохраняемите плажове в област Добрич. От 1 юли спасителни постове има на Фиш-Фиш, Космос, Русалка, Голям плаж и къмпинг Добруджа край Шабленската узла. Договорът за дейността е подписан с областния управител Красимир Кирилов в края на миналата седмица. За поредна година единственият кандидат за предоставяне на услугата е Българския червен кръст, като тази година спасителните постове ще са с два повече спрямо предходното лято. Губернаторът е извършил проверка на местата, които ще бъдат охранявани през юли и август и е установил, че плажните ивици без стопани са обозначени с табели, на които е посочено, че не са охраняеми, а плажовете с наематели и концесионери с табели, на които е изписан собственикът Република България, както и данните на стопанина на плажната ивица. Посочени са и цените на плажните услуги чадър, шезлонг и шалте. Жътвата в Силистренско започва със среден добив от над 560 кг от декар. В силистренското село Гарван обаче очакват да достигнат 670 кг от декар, толкова колкото са имали и миналата година. Прибирането на житото там стартира с възстановка на ритуал от миналото и с водосвет за берекет. Първи в полето за откриването на жътвената кампания влязоха най-възрастните жени в селото, пресъздавайки доброджанската традиция със сърпове и паламарки. 15 годинична съм била, като нали, съм тръгнала на нива. Да жена, подир комбайте. На 19 000 декара земя обработва гарванската кооперация с пшеница, царевица, рапица и слънчоглед. Казва, че годината е добра от към дъждове и влагозапасяване и че реколтата е в добро състояние. Имаме полегнали пшеници така доста на много места. Се надяваме, че ще успеем да я приберем. Ще се отрази малко и на добива, защото причупената сламка не може да изхрани зърното. Очакват като миналата година да достигнат 670 кг от декар пшеница. Но докато не влезе в хамбара, нищо не е сигурно. Не са сигурни какви ще са изкупните цени. Чуват за 270-280 лева за тон, колкото да покрият себестойността им. На базата на растежа на цените, на консумативите, които ползваме, на всички консумативи, цена на семена, на торове, на препарати и т.н. е ниска цената. Цената би трябвало
да бъде минимум 300 лева на тон. Ако обаче не са доволни от пазарните цени, в Гарван имат и база за съхранение на над 10 000 тона зърно. Няколко арт-работилници занимават с приложни изкуства децата в Шумен. Част от тях са в Народно читалище Тодор Петков. Вече 3 години арт-работилниците са част от лятната програма на читалище Тодор Петков. Там се събират деца от различни възрасти, за да развиват своята сърчност и въображение. Няколко години подред се стараем така да създадем малко така по-разнообразна атмосфера в читалището, да идват повече деца, да се занимават с нещо. Лятото все пак са ваканция, повечето искаме така да организираме някакви такива мероприятия. Работилницата днес бе свързана с изработка на гривни и гердани от разноцветни маниста. Тази гривничка за кого я правиш? За мама. Кога ще я подариш? Днеска, кът ме вземат. В сряда се предвижда работа с глина и къщички за фей, които децата да декорират. Началото на заниманията е 10 часа. Повече от 100 реконструктори от страната и чужбина се включиха във второто издание на фестивала Ежедневието на средновековен Търновград, който се проведе през почивните дни на крепостта Царевец във Велико Търново. Атрактивното събитие се организира от Общината, Регионалния исторически музей и Сдружение Търновци и тази година премина под мотото Възходът на Калоян. Събитието откри заместник кметът на Велико Търново Ганчо Карабаджаков, който подчерта, че такъв вид събитие възпитава в дух на родолюбие и уважение към историческата наука. В фестивала участваха групи и свободни реконструктори и занаячии от страната и чужбина. Те представиха бита, кухнята, занаятите, изкуствата и войнските умения на България, Византия и Европа през средните векове. Да се съхранява традицията чрез нейното така, показване в максимално автентичен вид. Това е смисъла на дейността на всички тези хора, така наречените реенактори. Тяхната идея е да възстановяват историята, да я нагледяват и по този начин да съхраняват, пазят и предават традициите. Удовлетворение от познание на историята на България. Най-важното е това, че всъщност Търново бавно, но стабилно възражда онази традиция, която е имала в вековете в българите, особено в този град. Тъй като ако има град в България, който трябва да пази точно тези традиции, това е Велико Търново. Старопрестолния царев град Велико Търново. Кулминацията на събитията бяха живата картина, в която цар Калоян отново бе коронясан от кардинал Лъв, както и историческата възстановка, с която реанакторите припомниха как великият цар разгромява латините кръстоносци край Одрин и пленява император Балдуин Фландърски. В рамките на събитието бе отсечена и фестивална сувенирна монета. Така се разделяме. Повече новини вижте на сайта ни tvn.bg. От мен Николай Ангелов, приятна вечер. Останете с програмата на TVN. We'll be right back.